даже има един, който е на плажа. Виждаш ли? Да. Това не е един, това трябва да е една. Не мога да е мъж там да прави глупост. Значи са двойката на плажа. Можеш и да установя жена ли е или не. Тие палми колко са красиви, гледай. Щом ти харесва. Тач Махал тук, гледай какво е. Точно в индийски стил са го направили. Сградата в средата. Мани. Ето то не подарих ти го. Ето, мерси Сега много. централен поглед. Вече е мой. Вземай го. Щом ти харесва. Много се присъдка камъка в това, виж. Имаш и пристанище. Да. Кажи, чадо мое. Виждаш? Тук той седи, Боб.
И от двете страни може да го време. Тази сватба е много по-красива от нашата. По-тържествена. Всички са седнали. Училище Някакви... И тук мога да кажа колко са дебели. Стените 5 метра били дебели. Баси, Ovo je možda on. Ами... Ема, това е ще са кокли. Това е такова. Това не е... Това е овче. Добре, бе? Това е овчета стърма. Тя става в кухнята. Който обича. А не се яде така? Ми мирише. Казала направи... Зад него. Овца свиня. Ето свиня. Това е овца. А това какво е? Това е свиня. Свиня, свиня. То се личи. Това ми харесва. Това чувам Еми да. и 8,30 чувам. Ето. Как се казва това? Скоро. Скорб. А това пресното им? Пресен скорб. Кайма. Кайва? Да. To je kajma. To je sir. А, така. A to je za madam. Lili. А колко коща каймак? Kajmak je ovaj. Ама колко 14 коща? евра. 14. Кози си. Мишлената, виждаш ли? Jeste, pa tako i na moju, tako smo ja i majka. Ей, тук снимай тия бутовете после. Виж как са наредени. Имахме задели? Снима ли ги тя? Само не разбрахме какви заплати взимат. Виж какви са хубави краките столче.
Това е площадче пред катедралата на Свети Трифон. В общи линии това е атмосферата. Ето някаква група тук идва. И ето и катедралата. ...809 пише. И започнат. Това е гледката отстрани на катедралата. Така изглежда. Тук Свети Иван се казва. Планина ли е, хълм ли е? 2009 се е чистили. Изглежда яко музея. Ето тук сме на първите 100 стъпала нагоре. И се вижда вече така относително залива. Ние сме в северната част в общи линии сега. Ето е стената. И вървиме нагоре. Ето сонето даже дръпна. 5-7 стъпала нагоре 10 се откри вече целият поглед на залива. И отзад има даже сняг по върховете. А тук е 19 градуса. Иначе тук е красиво. Да, аз съм. Ето долу, където се събира водата. Ще се види много. Така напред един кръг на целия. Така ходи, долу се вижда един театър. На Наполеон. Да, на Наполеон. Театър е, все едно може и да на Наполеон наистина. След това продължава катедралната църква там. Късната църква. Ето кейчето. Тази късна 910 или кога са? И 9. И ето кейчетата долу. Ето цонето. И ето края. И ето нататък. И сега отиваме тук при Стените. старата къща. И камъняците. И горе е църквата. И къде е тук под носа ни вече. Имаме среща небо. Добре.